Днес ще си направим един испански омлет. Първо нарязвам един картоф на шайби. После режем шайбите на половина. След което ще нарежем лука. В подсолена вода оставяме картофите да поврят около 6-7 минути. Добавяме зехтин в тигана. Добавяме лука. Малко след това добавяме отцедените картофи. Добавяме сол на вкус. Забъркваме яйцата като за омлет. Добавяме яйцата към картофите и лука. А сега идва най-важният момент – обръщането на омлета, което става с помощта на чиния. Прехвърляме омлета в тигана. Запичаме още 2 минути и сме готови.